Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта ще е ясно и почти тихо. Очакват се сутрешни температури между 16 и 21 градуса. Утре над страната ще е слънчево и още по-топло в сравнение с днес. Обявено е предупреждение от първа степен код жълто за 20 области в Западна и Централна България. Очакваните температури са между 33 и 38 градуса, малко по-ниски на места в източната част на страната. Предимно слънчево ще бъде и по Черноморието, ще духа слаб да умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще са между 27 и 30 градуса. Температурата на морската вода е около 25 градуса, а вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. И в планините ще бъде предимно слънчево, ще духа да умерен вятър от север-северо-изток. Максималните температури в курортите ще са от 22 градуса налеко до около 30 в Банско, а в Боровец и Пампорово между 25 и 27 градуса.